изказване беше било много добро. Инженер Евелина Томова, старши експерт в регионалното управление на образованието към Министерството на образованието. Според доклада за потребностите на трудовия пазар, оказва се, че се представят добре в фирмите, с които им осигуряват работа, то тези фирми. Поръчката на дадения продукт. И това беше най-ценното, което взех. Здравейте, аз съм Денис от 11 клас. Дени, всеки продукт стои на определено място спрямо производителите на дадените продукти, ако имат партньорство с вас или евентуално са си заплатили за определено място на щанда. Клас. Радваме се, че работим в такава среда и ни е много приятно. Благодаря. Така че моите поздравления за това. Бъдете сплотени, бъдете нахъсани, както каза. Ценете образованието и вярвайте, че то наистина е ключа към успеха. Каквото и да виждате като несправедливост в нашето ежедневие и в медиите, знайте, че това е една повърхност отгоре, която не е напълно реалистична. Каквото и да виждате, ключа към вашия дългосрочен успех, житейски, личен, ако щете във взаимоотношенията си с хората, е образование.